Добро утро, уважаеми зрители. Вие сте с предаването в ефир. Аз съм Мирослава Георгиева. Добро утро и от мен, Ива Димитрова. Заедно в час търси социално активните хора във Враца за дискусия за образованието в региона. На нея са поканени всички хора, които вярват, че образованието е ключова сфера за развитието на региона и искат да допринесат за подобряването му. Срещата се провежда под името на Преобразование Враца. На гости в предаването ще е Петър Пройков, сътрудник привличане на участници. Танцов клуб «Емоция» открива нова група по народни танци за начинаещи. Репетициите ще се провеждат всеки вторник и четвъртък от 19 часа. Тук при нас в студиото ще е и Нина Димитрова, хореограф. От нея ще научим кои са първите стъпки и трудно ли се танцуват народни танци. Но преди всичко това ще видим и прогнозата за времето. Очаква се повишаване на температурите. Дали е така и до кога ще се запази това време? Нека видим сега. Слънце и необичайно високи температури ни очакват през днешния ден. В Монтана и Видин слънцето ще се покаже през втората половина от деня. Минималните температури ще бъдат около минус 3 градуса във Враца. По-студена сутринта ще е във Видин и Монтана около минус 7. Вятърът ще е слаб. След обяд температурите във Враца ще достигнат стойности от 6-7 градуса. В Монтана едва до нулата, а във Видин дневните ще са отрицателни. Вечерта и във Враца ще се заоблачи. Четвъртъкът се очаква да е още по-топъл. Предимно слънчево ще е през целия ден. Монтана и Видин ще се задържат отново предимно облачни. Температурите в ранните часове във Враца ще са положителни около 3 градуса. Монтана и Видин ще са под нулата, около минус 2, минус 5. Слаб ще остане вятърът от югозапад. До 11 градуса се очаква да се повишат температурите след обяд. В Монтана до 6, най-студено ще е във Видин около 3 градуса. Времето през нощта ще се задържи ясно. Облачно, но сравнително топло се очертава да е времето в петъчния ден. В началото на деня във Враца ще е слънчево, но за кратко. Около 4 градуса ще са сутрешните температури във Враца. Само във Видин ще са по-ниски, около минус 3. Вятърът от юг ще е слаб. През деня температурите ще достигнат до 7-8 градуса. Най-топло ще е в Монтана, около 12, а най-студено във Видин с максимални температури около 5 градуса. Там облачността ще е променлива. Под средното за сезона ще се задържи атмосферното налягане. Продължаваме с прегледа на печата и по-важните теми от страничката на вестник «Конкурент». Модернизират професионалните гимназии по министерски проект. 4 професионални гимназии в регион Монтана ще бъдат обновени по проект на Образователното министерство. Пари за модерна материално-техническа база ще получат гимназиите по техника и електротехника Христо Ботев, строителната и финансово-стопанската гимназия в Монтана, както и транспортната в Владимирово. Проектът на Министерството на образованието и науката предвижда да бъдат модернизирани общо 15 професионални гимназии в областите Монтана, Видин, Враца и Плевен, а дейностите включват мерки за енергийна ефективност, подмяна на отоплителни, ВИК и електроинсталации. Ще бъдат обновени игрища, както и дворни пространства. Хубава новина за учениците. Наистина, нека да... И за стимул, както се казва, към самите ученици е необходима и така материално-техническата база. Да е в добро състояние. Продължаваме и с следващата новина. Еко-експерти и ученици отбелязват Световния ден на влажните зони. Във връзка с отбелязването на Световния ден на влажните зони на 2 февруари 2017 година, експерти от дирекция на Природен парк Врачански Балкан и екоклуб Детелини към Средно училище Христо Ботев ще проведат традиционната информационна инициатива «Един час за влажните зони». Четвъртокласниците от училището се запознават с част от защитените влажни зони в България, тяхното важно екологично значение и ще вземат участие в интерактивни занимания.
Инициативата ще започне в 12 часа и 30 минути в аулата на Христо Ботев. Всяка година 2 февруари се отбелязва като Ден на влажните зони. На тази дата в иранският град Рамсар е подписана конвенцията за влажните зони, станала известна като Рамсарска конвенция. Документът определя кои влажни зони са от международно значение, затова и тези зони се наричат Рамсарско място. В списъка на конвенцията за влажните зони с международно значение България е представена с 11 влажни зони. Ежегодно кампанията преминава под определено мото, като през 2017 година то е влажните зони за намаляване на риска от природни бедствия. Ние ще отразим тези събития малко по-късно, ще ги видите в емисиите ни новини. Сега е на така... Не бих казала културна новина, по-скоро се опровъргават слуховете. Министерството на културата няма проблеми с Врачанския театър. Министерството на културата опроверга слух, лансиран преди дни от врачански сайт по отношение на финансови нарушения в драматично-кукления театър в града. Няма констатирани нарушения в дейността на драматично-кукления театър във Враца. Финансовата проверка, извършена в края на миналата година от инспектората към Министерство на културата, не е установила нищо притеснително. Това съобщава Радка Петрова, началник на отдела за връзки с обществеността във ведомството. Тя припомни, че театърът във Враца заедно с още 7 културни института, сред които ансамбъл Филип Кутев и театрите в Благоевград и Кърджали, изпълнява оздравителен план, но към този момент липсват данни за извършени, каквито и да било финансови нарушения. Според официалната информация от Министерството на култура, театърът във Враца не е извършвал никакви финансови нарушения. Припомняме, че министърът на културата в служебното правителство Рашко Младенов преди година и 4 месеца беше част от спектакъла «Последен квартет», поставен на врачанска сцена. Постановката всъщност е била отличена с награда ИКАР. Няма нарушения по отношение на Врачанския театър. И с последната тема от страницата на вестник Конкурент, спрягат 4 за областен управител. Имената на 4 души се спрягат като евентуален нов областен управител на Враца. Макар и не потвърдено, официално смятаната за на Малина Николова е въпрос на дни. Сигналите в тази посока скоро подкрепят тезата за предаването на властта от страна на представителя на държавата, отколкото Николова да остане до края на март на стола си. Като нейно основен грях се брои ангажираността и към ГЕРБ по време на всички избори, местни, парламентарни и президентски, откакто пое поста през 2014 година. Преди дни служебният премиер Огнян Герджиков предупреди, че ще смени всички областни управители, които се заиграват с определени партии и не си гледат работата по организирането и провеждането на вота на 26 март. 4 господа са сред най-спряганите имена за наследниците на Николова. Според градската малова на стола и ще седне генерал Валери Стаменов, бившият топ полицай на Враца и настоящ съветник от гражданската квота на БСП, отрече това пред медия. Още по-малко вероятно на този етап изглежда назначаването на Момчил Младенов на поста. Местният лидер на НДСВ беше посочен за мястото заради добрите си контакти с Герджиков, а името му се завъртя след решението на Общинският съвет да прекрати правомощията му като управител на БКС. Историята с моята номинация тръгна от една шега, която казах по време на почивка пред гласуването в Общинския съвет. Може би медиите трябва по-сериозно да проверяват фактите, преди да ги пускат в общественото пространство, каза Момчил Младенов. Сред спряганите за губернатора е Светозар Луканов, който отговаря на изискванията и профила, препоръчван за поста от БСП. В момента екс-шефът на многопрофилната болница за активно лечение Христо Ботев работи като финансов директор в столична болница. Не са водени подобни разговори с мен. Никой не ме е номинирал. Възнамерявам поне през следващите месеци да работя в столицата, където ме намирате, каза Луканов. За сега фаворит за поста е Цветан Илиев. Бившият управител на общинско предприятие паркинги и гаражи във Враца от системата на МВР. На последните местни избори беше в листата на Народен съюз. До редакционното приключване на броя Илиев не беше открит за коментар, за да потвърди или отрече номинацията за губернатор. Наистина спрягат се доста имена в медийното пространство, но
ще стане и ясно кой ще заеме наистина поста на областен управител в най-скоро време. Искаме се всъщност да прочетем от страничката на Фейсбук. Кажи на Враца, кажи на кмет и община. Пропускаме първият поздрав и публикацията на Здравко Занков. Публикува всъщност две снимки от вчера. Тази улица до кога ще е гробище. На снимките всъщност се вижда как да, реално не е изчистено. Има доста и дупки, и ями, както всъщност тук се изказват. Днес, всъщност вчера, около 12 часа, във Враца, улица Складова до блок 40, трябваше да отида да заредя ями по 40 см дълбоки. Три обаждания на 112 и нищо. Пожарната със съдействието на общината щяла да реагира на сигнала. Добре, че не гореше къща. Благодаря на всички граждани, които помогнаха, кой с кирка, кой с пясък, пепел от печки. Стари гуми. Излезнах след около час и 20 минути мъки, но пожарна не дойде. Сега искам да попитам цялата аудитория, която сме тук, за това ли се бориха Левски и Ботев и други знайни и незнайни войни. За благото на родината, в която мизерстваме като африканци и до кога. Всъщност аз от снимката, доколкото разбирам, това е камионът и колата всъщност. Да, лек автомобил и тир. Така ли, иначе очаквам наистина с затоплянето на времето, поне малко. Да се подобри ситуацията в града ни и пътищата да могат да са по-проходими, отколкото са в момента и да няма подобни случаи. И да няма потрошени коли, наистина, защото не малко са тези, които било от лошите пътища, лошите улици и това допринесе и снега за тези неравности. Толкова от прегледа на печата. Останете с нас. Връщаме се след минути. Заедно в час търси социално активните хора във Враца за дискусия за образованието в региона. На нея са поканени всички хора, които вярват, че образованието е ключова сфера за развитието на региона и искат да допринесат за подобряването му. Повече по темата ще научим от Петър Пройков, сътрудник привличане на участници, който е вече тук при нас в студиото. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте. Нека започнем като за начало. Какво представлява Заедно в час? Да кажем няколко думи за самата програма. Заедно в час е неправителствена организация, която се стреми да подобри достъпа до качествено образование в страната. Всъщност целта ни е един ден всяко дете в България да има правото и възможността да получи качествено образование, без значение къде е родено, в кое училище учи или пък какви са финансовите възможности на родителите му. И точно за да постигнем тази цел, търсим много амбициозни и много мотивирани хора с изключително различен опит, които да влязат в класните стаи и да преподават две години на деца, които имат нужда от подкрепа и от допълнителна мотивация. Казвате, търсите още хора. Днес също така ще се проведе и една среща. Нека поговорим малко повече за нея. Какво ще видят хората, които искат да вземат участие? Кога и къде? Кога и къде ще се проведе? Да. В Младежки център Враца ще се проведе събитието от 6 часа. Това, което ще се случи, или поне ми се иска да се случи, е хората, които дойдат да могат да си грабнат част от мотивацията на мен и на колегите ми и когато излязат от стаята да са доста информирани за това какво представлява програмата. Всъщност, подготвили сме няколко етапа в събитието днес, тъй като ми се иска да бъде доста динамично и хората да изпитат много различни неща. Първо ще поговорим малко за самата програма, какво представлява тя. След това гостите ще могат да се запознаят с учители по програмата, да зададат въпросите си към тях. Вече действащи от първо лице да научат повече информация. Точно така. Учители, които вече преподават във Враца и в региона. После ще има една кратка среща с Емо Кадийски, с който ще си говорим за следващата стъпка след преподаването и как образованието може да помогне за развитието на региона. Накрая ми се иска
хората, които ще присъстват, да влязат и в обувките на учител, ако все още са нямали тази възможност. Тук вече звучи също много интересно. Да, да, и накрая, разбира се, ще останем да си поговорим с всички, които искат да научат още повече информация, искат да се запознаят с другите активни, социално ангажирани хора в града, тъй като и за мен и това е много важно, да може хората, които правят наистина града жив, да могат да се познават и да си взаимодействат. А всеки, който всъщност иска да присъства на срещата, как може да се случи? Всеки ли има право? Имаше ли предварително записване? Да, всеки ли, който в момента, да речем, научава, че има подобна среща, може ли да дойде до вечера и да участва? Да, има предварително записване, но идеята е горе-долу да може да съобразим местата, които сме предвидили с това колко човека ще дойдат. Но все пак, всеки, който има желание, може и да дойде на място, без да се е регистрирал предварително. А какво ще се случи от тук нататък? Тези, които са дошли, проявили се интерес? От тук нататък могат да кандидатстват за учители по програмата, като това може да стане до 20 февруари. Процесът по кандидатстване включва няколко различни етапа, първият от които е подаване на формуляр за кандидатстване. Всъщност, ние подхождаме малко по-различно, не търсим CV-та и мотивационни писма. Онлайн става, трябва да се влезе на нашия сайт. Може да го кажем. Заедно в час.bg, благодаря много. Като се влезе на сайта, всъщност има една секция Стани участник и там вече стартира процедурата за кандидатстване. Формуляра е онлайн, така че може да се попълни от всякъде и да се изпрати директно, като целта ни е да опознаем повече хората, които искат да станат учители. Какво могат да видят там хората в това запитване? В това запитване може да видят въпроси, свързани с това защо искат да бъдат учители. Могат да се сблъскат с един казус, доста интересен, за да видим пък и тяхната гледна точка и наистина да опознаем малко повече хората, които искат да бъдат в класните стаи от следващата година. Заложили сме по-скоро на такива въпроси, които да ни помогнат да се разкрият хората. Чисто житейски, може би, и как биха степен реагирали. Да, точно така. След това сме предвидили те за аналитично мислене, тъй като едно от основните неща, които са нужни на учителите, именно да могат да анализират данни от дейността, която е протекла през деня. Впоследствие ще преминат през интервю и през един последен вече център за оценка. Така че имаме доста етапи на подбор, но желанието ни е наистина хората, които влязат в училище, да бъдат много подготвени, много мотивирани и да покажем по този начин колко важна професия е тази на учителя. Тоест, може ли да обобщим до 20 февруари могат да се подадат онлайн, всъщност, да кандидатстват? Да. След това, през какъв период така тече останалата част от подбора? Да. Ами, различно е в зависимост от това кой кога ще подаде формуляра си за кандидатстване, но като цяло между месец и половина и два месеца продължава целият процес на подбор. Строг ли е подбор? Доста е строг. Миналата година кандидатстваха 2500 човека приблизително. От тях в момента имаме 120 в класните стаи. Така че можете да си представите горе-долу. Сериозна бройка? Какъв е броя. Да, и много се радвам, че всъщност интереса и към програмата, и към професията нараства. Да. А задължително ли специално кандидатите по тази програма да са завършили педагогика, да имат педагогическо образование? Не е задължително да са завършили педагогика. Даже се радваме много, когато има хора, които искат да променят сферата, в която работят, тъй като те могат да внесат много от опита си в класната стая и да покажат на децата неща, които те са научили по време на житейския си опит. За да може те да преподават, всъщност ние си партнираме с Пловдивския университет и в лятото преди тези две години започва тяхното обучение към този университет. Тоест, след като бъдат одобрени по програмата, могат вече да буквално да влязат в класните стаи, какъв период на обучение има, така да се каже, преди да се нали, срещнат лице в лице с учениците? Да. Периодът е доста дълъг. Всъщност, кажи ли, че цялото лято. За хората, които нямат педагогическа правоспособност, първо са тези две седмици към университета ни партньор, а за всички останали, и включително и тях, след това има 7 седмици, които
в които са включени различни обучения, свързани с инструментите, които ще са им нужни през учебната година, как да работят с децата, как да подхождат в различни ситуации. И в тези 7 седмици сме отделили и няколко такива, в които да преподават реално на ученици в София. Всяко лято организираме лятна академия, в която може хем... Една така подготовка, да като се каже. Като практика. Да, точно практика, в която учителите могат да изпробват на практика това, което са учили, могат и да помогнат на децата, които се включат в лятната академия, хем да се забавляват, хем да научат нещо полезно за следващата година. А в какви класове могат да влязат? От 1 до 12 клас. Буквално абсолютно всички класове. Много зависи какво е завършил учител. Защото един завършил учител не може да влезе във всички класове. Зависи какъв е предмета, по който ще преподава. Но като цял диапазон е 1-12 клас. Да, имаме както възпитатели, начални учители, така и учители по всички други дисциплини. И в зависимост от това директора на училището, в което ще работят, каква позиция е заявил, от това се определя и горе-долу в кои класове ще преподава съответно учителя. Задължително ли е човекът, който ще преподава, да речем е от Враца, ще работи във Враца? Или има значение къде има свободно място? Има значение къде има свободно място, но нашата най-голяма цел е точно хората, които са от Враца и от региона, да останат тук. Защото те познават хората, познават менталитета. Много по-лесно ще се впишат и много по-лесно децата ще ги приемат. И затова работим в тази посока. По възможност хората, които са от Враца, да останат и да преподават в региона. А пък оттам нататък дано наистина имаме повече позиции, за да може да стане това нещо. Ние казахме за самото кандидатстване, за онлайн формата, попълването, подбора. Кое е всъщност най-важното, което търсите в един такъв човек, за да може да застане пред деца, ученици, всякак? Много ми е трудно да кажа най-важното. По-скоро мога да кажа, че търсим един набор от качества, от умения, които сме видели през годините, че са изключително важни за учителите. Може ли да изброя някой? Разбира се. Какво трябва да притежава един учител? Може би най-важното е мотивацията, за да може наистина през тези 2 години учителя да отива с ясното съзнание защо е в този клас и какво иска да постигне. Заедно с това споменахме вече аналитичните умения, също така комуникативни умения, един лидерски потенциал, ако ще, за да може да ангажираш учениците и да им задържиш вниманието. Точно, да им задържиш вниманието. Възможност за работа в предизвикателна среда, тъй като нашата цел е наистина да работим в училища, в които като цяло резултатите не са толкова високи и съответно работата ще бъде много. Да, горе-долу това са уменията. Случвало ли се, ето, един човек застава пред, минава с така известен период, преподава, влиза в класните стаи, решава, че не е тук неговото поприще, иска да се откаже. Имали ли сте такъв случай? Имали сме. Как действат? Наистина има хора, които преценяват, че това не е професията за тях, не е мястото поне в момента, това, което трябва да направят. Хората имат възможност да се откажат, като желанието ни е това да стане поне след първата година, просто за да може да изпълнят поне ангажимента си към учениците, тъй като това преди всичко е ангажимент към децата. Най-голямото ни желание е, ако може, хората, които започнат да преподават, в крайна сметка да довършат 2-те години, в които преподават, тъй като и за децата не е добре да се сменят постоянно учителите им. Абсолютно. Те свикват с конкретен начин на работа и това е наистина най-ефективно и за учителите, и за децата. Така че гледаме позитивно към тази опция и това е нещо, което предпочитаме. Какво да очакват хората, които се включат в тази програма? Какво ще им донесе тя за бъдеще? Могат да очакват много предизвикателства, със сигурност, но пък и голямо възнаграждение, така да се каже. Казвам го от гледна точка на опит, който ще придобият и от моменти, които ще преживеят с учениците, тъй като последното е, може би, най-важното за всеки учител. Това да видиш как децата, с които работиш, постигат неща, за които даже не са си мечтали преди известно време. Те знаят ли, че всъщност този човек влиза, да речем, за 2-те години и след това... Ами,
поне доколкото съм свикнал, повечето учители си го казват. Да, да. Често казано, понякога и учителите по програмата продължават да преподават. Всъщност 40% от учителите продължават да преподават след като завърши програмата. Така че става малко по-дълъг периода. Но се опитваме да си изчистим очакванията в началото и учениците знаят поне първоначално за колко време сме там. А пък в последствие нищо не се знае. Да кажем и колко учители до момента има действащи в нашия регион по програмата Заедно в час. Ние тук при нас всъщност идвало на гости Мария Веласки, за да не греша името. Точно така. Която всъщност два пъти идва в началото и така вече през един период преминало, което се разказали впечатленията си за работата си вече в класните стаи. Да. Мария е един от 7-те човека, които преподават в област Враца. Като наистина ни се искате да станат още повече и още повече. И ние сме сигурни, че ще станат. Дано. Добре, нека за финал да обобщим. Кога е срещата, в колко часа и къде? Днес от 6 часа в Младежки център Враца, който се намира на улица Иван Андрейчин 2, зад музея, ако не се лъжа. Да. Страхотно ми, нека приканим всички наши зрители, всички хора, които искат да вземат участие, да го направят. Да не се замислят. Много ще се радвам, да. Очаквам с нетърпение всеки, който иска да дойде, да разбере нещо повече за Заедно в час, а пък и да се запознае с интересни хора. Много ви благодарим, че бяхте наш гост. Ще продължаваме да следим развитието на нещата и пожелаваме успех. Благодаря и много кандидати. Много кандидати, да. До виждане. Уважаеми зрители, на гости ни беше Петър Пройков, сътрудник привличане на участници по програмата Заедно в час. А сега пък рязко ще минем към една друга тема, народни танци. Въобще всеки, който обича да танцува народни танци, знае или не знае как да го направи, да останете с нас и да разбере. Вече сме в студиото. Танцов клуб Емоция откри нова група по народни танци за начинаещи. Репетициите се провеждат всеки вторник и четвъртък от 19 часа, но повече ще научим от Нина Димитрова, хореограф, която е вече тук при нас в студиото. Здравей! Добре, здравейте! Приятно ми е. И на нас повече. Да кажем, от кога стартираха курсовете за начинаещи? Да, групата ни, танцовия ни клуб, откри втора група за начинаещи от 31 януари, т.е. сега във вторник беше първата репетиция, запознахме се с новите хора. Днес ще бъде втората репетиция, кажи речи, тя си е пак първа репетиция. И така, може би ще има още хора, които ще се присъединят, просто не са успели на откриването на групата. Да дойдат точно на 31-ви. От 7 вечерта е до 8, 1 час е тренировката. Mm-hmm. Имаше ли много присъстващи, много желащи? До момента. Да. На самата репетиция дойдоха 35-6 човека и от вторника всъщност до днес ми се обадиха още 7-8 човека. Аз съм ги записала всъщност. Над 40 човека ще бъде групата. Това малко ли много е така за вашите възможности, за залата въобще като цяло? Залата ни е хубава, голяма. Ние репетираме в един ресторант, който... Известен в града. Известен в града, да. Там изобщо е доста голямо, широко, квадрат е залата, не е... Голяма площа. Да, не е тесен участък, който да вием хорото, защото особено... Около масите. Да, особено като са масите ги няма, настрани са. Удобно е, топло, приятно, чисто. И така. И когато са 40 човека, хорото го вием повече просто, правим охлюви и се побираме. Има ли желаещи за воденето или вие сте още... Има желаещи, да. Още от първия път има желаещи и те са си явно хора, които обичат фолклора, искат със сърце и душа да научат повече хора и се получава наистина. Дали ни е удобно и дали е нормално 40 човека, всъщност не знам. Може би ако залата е колкото един ученически физкултурен салон, 40 човека няма да представляват нищо, но за една танцова зала това е нормално и е даже максимума от искането, нали.
Как ставаше записването и как става? Продължава все още, който иска, може да се включи? Да, разбира се, защото ние в самото начало взимаме тези хора, които са най-широко разпространени, всички ние ги знаем. Право хоро, в чистия фолклорен вид на право хоро, защото има... Има доста варианти. Да, всеки си знае нещо, променя го, вместо две стъпки прави три и се връща две назад. А и по различните краища така има... Да, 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 разбира се, точно затова после следва едно надграждане. Първо учим първия тракийския вид на правото хоро, после почваме да надграждаме с по-сложни стъпки и така. Това е просто, то е много интересно, защото всъщност във времето ти ставаш, без да се усетиш, ставаш все по-добър, по-добър, по-добър и идваш на репетиции. Забавлявайки се и отпускайки се. Да, примерно когато си бил на някакво събиране, да речем банкет, едва си успявал да изиграеш две хора и то с силно притеснение. И в един момент след втория месец вече ти можеш да играеш над 10 хора. Минали път... сцената. Да, да. Те миналия път, току-що начинаещи, които имаше хора, които никога не са танцували, вече знаят три хора. Дунавско, Ширто и Право хоро. Това са много широко разпространени хора. Аз лично за първи път чувам, какво каза? Ширто. Да, да, Ширто. То е на кое пиринско. Наподобява? Пиринско хоро много често се играе, когато гледате, примерно, клипове на пирински изпълнители, на пирински песни, Николина Чакърдукова. Това са най-често да. Играните. В клиповете на песни всъщност най-често се играе това хоро. То е много просто, пак е три стъпки и бързо го научиха. То беше, между другото, най-трудно за всички начинаещи. А кое е най-трудното хоро? Да. Не, не за... Като така, възприятие чисто, ти си хореограф, кое е най-трудното? Не мога да кажа точно конкретно. Трудни са шопските хора, но когато пък ги научат, няма сбъркване. Трудно се възприемат доброджанските хора, защото ние сме далеч, нашия район е по-различен. Доброджанските са по-трудни като метроритъм, нали, не могат да усетят много музиката. Тракийските също стилово са, те са много стилови всъщност. Там са включени ръцете, широтата на движение, съвсем друго отношението. Нашия район са по-скукливи, по-жизнерадостни и ние си го носим. Точно такива са по-лесни хора. Най-добре освояват нашите хора и влашките хора. Говоря с опита ми от напредналите групи, които, нали, съм... Всъщност всички желаещи, какво... кои хора по-предпочитат? Тези, които са по-енергичните, тези, които са по-така лекия вариант, движейки се? Или искат да опитат от всичко? Значи, според мен всяка група си има дух, нали? Всяка група си е с различен дух. Напредналата ми група в момента, в която работим, те са от 6, а пък начинаещите са от 7. Напредналата група са много игриви. Те са штури направо. Те не могат да спрат. Те един час нон-стоп пускам най-бързите хора и те викат, айде още. И направо няма от умора. Наистина много се изморяват и много добре се чувстват. Аз знам след тренировка. А пък напредналата група, начинащата група със сигурност сега ще им бъде по-добре. Бавни хора, леки, които могат да видят какво правя, нали, да успяват да ми видят краката, да чуят музиката, пък и себе си да контролират. Защото това е в началото. Ще го има ли момент начинаещите да идват по-рано да наблюдават, така да се каже, от напредналите, какво се случва там? Например, да, със сигурно ще има такъв момент. Те, между другото, пък напредналите им е по-интересно. Те остават. Да гледат начинаещите. Да, на тях им е по-интересно. И има необходимост, защото в един момент те забравят основни елементарни движения, нали? Така че някои си идват и предполагам, че още ще започнат да идват в начинаещите, може би и обратното. Кои са първите стъпки, на които учиш начинаещите? Какво им казваш? Първо ги уча да бъдат спокойни, нали? Това е много важно, да се чувстват добре на хорото, защото то е всъщност едно предаване на народопсихологията ни, нали, хорото. Трябва да бъдат усмихнати, спокойни, изправени, а движенията, те по-малко. Първите стъпки са
десен ляв крак, нали, да сменим, стъпка подскок, защото хората, когато подскочат на един крак, не осъзнават всъщност, че правят първо стъпка и тогава подскачат. Нали? Това е танцовата ни лексика. И започвам да им вкарвам тези думи в съзнанието, защото после те са необходими. Много пъти ще кажем стъпка, подскок, само стъпка или прескок. Те свикват с термина. Да, да. За да бъде по-лесно усвояването в последствие. Сега се замислям, че дори да не виждат в случая, да речем, има много хора, не виждат точно теб. И стъпка, подскок, подскок. Да, но вече се... Да, и още повече, когато съм го обяснила, че имат стъпка, подскок, те всички са ме виждали няколко пъти, много бавно, броене, връщаме пак броене. Впоследствие дори да не ме виждат, те си знаят, че е тая стъпка подскок, дето сме правили. Важно ли е всъщност човек да има да е ритъм, да усеща да, музиката? Много е важно. Много е важно. Това е най-важното нещо. Всеки може да танцува, обаче не чуваш ли музиката? Макар че има и такива случаи, дето не чуват музиката, какво правите тогава? Много упорити. Нищо не мога да направя. Нали? Но те са упорити. Да, упорити. Когато човек е упорит, всъщност аз мога да направя. Нали? Аз ще го покажа пак бавно. Аз мога да, да го направя като на забавен кадър, за да се разбере. Пак леко да забързам с музика, с друга музика, за да се пробва, защото някой път една музика на някой оркестър не се възприема толкова лесно, колкото на друг оркестър. И... Да, има ясно четири да, такива. Да, да, примерно тъпана на някоя песен толкова добре се чува, че те играят и го чуват, нали? Виждат, че всъщност тъпката е в самия такт. Докато ако човек не е упорит, няма как. Музикалността е нещо, което имаме раз, два, той стъпва между раз и два. И аз не мога 100 пъти да го кажеш, че трябва на раз. Просто човек, когато не го чува, но въпреки това... Между родовете е трудно. Да, но въпреки това се успява с фолклора, това е най-лесният вариант да всъщност да успееш да превъзмогнеш този проблем. Така че дори хора, които не могат да чуват, аз съм абсолютно отворена да работя с тях и никога няма да върна някой или нещо. За мен е удоволствие и виждам, имам конкретни примери, в които човек не чува музиката и в началото си казвах, нали, за даден човек, това е неспасяем случай, обаче сега танцува много, много всички добре. Сме виждали така по различни забави, как се има, нали, такива, да. Бутат се вляво, вдясно. Да. Но... Сама казваш, че когато човек е упорит, всичко се случва, рано или късно, не е невъзможно. И най-важното е ние... Специално тези групи за любители са създадени за да се забавляват. Да, най-вече. И не само заради това. Всъщност смисъла, преди много години мои приятели направиха първата такава група в София. Целта беше да се създадат такива клубове, в които да се танцуват едни и същи фолклорни хора български. В българския фолклор има няколко области фолклорни, които имат определени хора, 5-6, които никога няма да се променят и не трябва да бъдат променяни някога. Затова трябва всички, цял България, ти играеш в Ямбол в някой клуб, знаеш, че играеш Копаница, Граловско, Тракийска ръченица или каквото и да е друго хоро, по начина по който и аз тук във Враца. Това беше целта. С времето обаче клубовете, заради както винаги в България има едно такова съревнование, започнаха, не, аз ще им преподавам комбинации. Защо са нужни тия комбинации? Това са хора, които трябва първо да научат хората, основата и да са спокойни, като отида на сватба в Пловдив, да може да играе хорото с някой, дето ходи на клуб в Пловдив. Да. Това е целта. И да може, когато се чуе българска музика, да станат 50 човека, а не 3-ма. Евентуално. Да. И да застанат с гордост наистина. Да, защото това е нашето... в интерес на истината не се играят кой знае колко хора по сватби. Абсолютно, по... играят се да? 3 или 4 вида. Точно, а ние и тях не ги знаем. Реално или пък всеки те знае по различен начин. Да, и всеки обаче... И казва, не, това не се играе така, другия това се играе така. И... Да. А в тази връзка смяташ ли, че в училище е необходимо да има така, макар и малка, частица, която да се изучават поне основните? Задължително е. Според мен е задължително да се изучават.
едни 10 хора трябва да научат защото децата. Защото наистина от училищна възраст, ако не се така зароди това желание и любов към народната музика, няма как по-късно. Те учат хвърляне с топка. Пример, аз дори не знам какво учат по физическо, но спомням си аз като ученичка, над глава една тежка медицинска топка. Да, иначе го при нас. Кому е нужно, извинявайте, това нещо, а в същото време не може да изиграе право хоро, което ще му е нужно много пъти. Много пъти. Въпреки, че по мое време нас ни учиха на хора и наистина беше доста забавно часовете по физкултура. Mm-hmm. Влизахме с удоволствие, за да научим нещо ново и да се разтовари. Ние сме учили, вярно. Възрастови ограничения има ли? Няма възрастови ограничения, нали? Честно казвам, за деца, малки деца не е подходящо, примерно 6-7-8 годишни, защото макар, че и те могат да си подскачат, даже ги викам за помощници с мен, се водим, така че, нали, когато родителите не могат да ги гледат, абсолютно да не се притесняват да доведат децата си, тъкмо могат да научат някоя стъпка, иначе ограничение на възрастта, щом човек се чувства витален и е добре, може да дойде на каквато и възраст да е. И апелирам към това нещо, не. И фитнесът е хубаво нещо, но тук се разтоварва стреса, психиката, душата. Питат ли те, чули са или пък видяли са някакво хоро, което не са го научили? Питат ли те да им покажеш нещо? Да, те гледат в интернет и гледат интересно някакви неща, защото това не е фолклор, ми във времето излезнало сега едно хоро, кавички го казвам, зелена салата. Тя няма такова хоро, нали? Има някакво хоро стамена, няма такова. Има други такива, които не съм чувала. Те са някакви, може би, комбинация с примерно има песен стамена, нещо си и някой хорограф измисля, да, измисля хоро. И от тук тръгва. Това е гениална идея. Да, да. То е весело хубаво, обаче то не е фолклорно хоро. Това зелена салата си е нещо като кючек, което се прави на хоро. На хоро, да. Нали, аз с времето им показвам, за да се радват, нали, да се чувстват весели. Що ми искат, нека да го правят. Иначе имаме циганско хоро сме научили, каракачанско са научили, разни влашки такива, уровянка, интересни, много интересни хора, които и музиката е много интересна. И вече ми пробуди така интереса, любопитството. Да, ще дойте, та ще ви чакам. Можем да дойдем наистина да знаем една репетиция. Да. Еми да, може и репетиция, може и да танцувате. Нали, оператора ще снима, вие ще танцувате и ще бъде забавно. Това са ни любимите. Да съчетаем работата с удоволствието. Да. Нека припомним още веднъж кога, къде, от колко часа пуснахме нещо. Да. Значи в ресторант еди кой си във Враца на втория етаж. От 18 часа е напредналата група. Казвам напредналата, защото ако някой е танцувал, има горе-долу представа от хора, примерно гралско, шопско, нещо знае, че може да танцува, спокойно може да заповяда, защото с 4-5 репетиции ще навлезне бързо в напредналата група и ще може да бъде направо там, защото има хора, които са много добре и с начинаещата ще им бъде крайно скучно, нали, от А и Б да започне. Но могат да посетят, да преценят да пък опитат, за къде. Да. А пък от 7 непосредствено след напредналата група започват начинаещите и сега е съвсем началото, зародиша на тая група, така че просто не е късно от днес, другия вторник или другия четвъртък да дойдат. В последствие вече не знам, ще имат 8 хора вече научени. Така че ще трябва да се навакса. Не, че може и на 10-та репетиция да се дойде, но апелирам да е по-сериозно отношението, за да и е много весело, наистина. Миналия път на една, на първата репетиция, аз съм, само ще разкажа, ако има време. Да, разбира. Има една от начинаещите танцорки, която дойде, защото има такса, нали, е 3 лева. Mm-hmm. Такса, и тя каза, какви са тия 3 лева? Аз се чувствам изцерена. Викам, как си? Вика, толкова добре. Вика, аз едно съм ходила на психолог. Вика, разбираш ли, ти толкова добре ми повлия, толкова ми е весело, така съм спокойна сега. Толкова съм заредена с енергия.
Много щастлива, викам, благодаря, много се радвам. Това е целта, защото те са изиграли две хора. Реално сме постигнали ефекта. Имаме загрявка, което много добре, раздвижват се. Наблягам на разтягане на гръбнака, защото ние не сме хора в постоянно движение или постоянно движение, имаме такива... Не са професионалисти, за които непрекъснато се занимават. Да, повечето работата е свързана с стоене на едно място. После аз имам доста всъщност познати, които наистина казват, разтоварваме се ето по този начин. И всеки, който обича музиката и обича да танцува, емоционално и психически, и физически всъщност, едно здраве бих казала, че абсолютно здравословно. Аз някой път ходя, нали, аз съм си човек и като тръгна за репетиция, там не мога да кажа не мога или не искам. И едва отивам до там, изморена, и си казвам само да успея да застана, нали? Това ми е, аз знам, и в момента, в който застана и започнаме, всичко ми минава. А пък след това се чувствам по-лека и съм сигурна, че с всички останали още по-силен ефект, защото аз от много години пък на тях има още по-голямо натоварването. И е хубаво, да, правят и разтяжки след тренировка, която тя ги изненадва това нещо, дишане. Вкарвам много е различни... важно, като че ли дишането. Да, важно е да се диша правилно. Затова и клуба ни се казва емоция, защото емоцията води в фолклор, в хорото всъщност. В танца емоцията е водещо и наистина ни е много, много са ни емоционални групите и е много забавно. А само да така, мисля, че пропуснахме, какво е необходимо при една репетиция? Какво трябва да облекло, обувки? Там има място за преобличане по принцип. Ресторантът е много широк, така че няма проблем. Има и странични помещения, които можем да използваме. Дали да го накажем вече този ресторант, защото има така вече ми... Или всъщност в страничката на Младежки дом могат да всеки, който желая да прочете? Да, в страницата Народни танци за любители. Всъщност аз така съм кръстила, за да бъде най-широко спектърно, да може да се на народни танци за любители, там може да се види кога е групата, от колко часа или другия вариант. Най-важното къде. Да, най-важното къде. Или другия вариант е на моя фейсбук Нина Димитрова на латиница също. Аз там споделям често тези събития. Какво трябва да носят ли? Да. Като ми трябва да са удобно обувките какви да са. Да, трябва да са удобно облечени с широки дрехи. Аз препоръчвам, не широки развлечени, ами просто свободни. Да има свобода, удобно. Да, не да са притегнати. Ако могат спортни трика, нали, да избегнем меки, с стягащото бельо. Меки, удобни дрехи, памучни. Важно обувките да бъдат не много груби маратонки, защото в фолклора се играе с едни обувки, наречени скърпини. Те са с малко токче, по кръка, черни, с една къищица. Да, много точно сладки. Така. Тези обувки тя ги има, но тях препоръчвам да ги поръчваме малко като напреднат, иначе. Да. Някакви удобни маратонки, тип кецове, но не с много тънка подметка, защото пък се набиват петите. И така. Колани? Колани, да, задължително. Подсещаш ме. Задължително колани, специално за Шопската област е необходимо да има колани. И така. Но нека да кажем колани? Защо всъщност, тъй като, айде ще си го кажа, и аз съм играла народни танци, в смисъл не се държат за ръце, а се държат за коланите. За колани, да. Което... Хвата е, да, кръстосан хват, нали, се хващаш за колана на човека до теб. Да, всъщност да, преди и след. То този хват го има и за ръце, нали? Когато има липса на колан, се играе и за ръце. Коланите, попита Ивето... Да, какво представлява? В смисъл, кожен колан, естествена кожа, здрав, защото си става едно дърпане сериозно. И се късат колани. Да, ако е някакъв тънък колан, няма да удържи. Хвърчат колани. И емоции най-вече да носят със себе си. И викаме, и се кефим. Просто е забавно, така че... Всеки, който желая, наистина това е едно здраве, което... Да. Впоследствие аз смятам, че е редно, мине се, не мине се. Моята цел не е да правя групи, нали, за да излучвам много хора. Целта ми е групите наистина да усещат смисъла на нещо.
да ги задържа точно тия хора, защото всеки е дошъл с желание. Ако той си тръгне, значи нещо не е свършено правилно. Затова няма нужда постоянно да се правят групи и да постоянно всеки час да имаме нова група. Да се търси обема, да се търси интензивността, постоянните часове. Да, това вече на мен ми мирише на печалбарство, честно казано. Трябва един хореограф може да работи с една-две групи. Когато те вече намалеят заради някакви причини, защото един човек отива някъде, друг нещо си навехнал, не може трайно да танцува, трети така, четвърти, не му е удобно работата. И от примерно 20 човека започват да спадат на 15. Ако от тях 5 са болни или нещо друго, репетицията става много малка, много почти се обезмисля. Не, че е малко 10 човека, но е хубаво да бъдат повече хора. Затова е необходимо да се прави нова група. Те идват със сила 40 човека, с времето някои се отказват и така. Но аз ще направя нова група чак след 6 месеца, примерно. Примерно казвам. След 6 или след 8 месеца ще направя нова група, така че е редно да се тръгва с начинаеща група, да се изчаква начинаеща група, да се тръгва с нея, а не да се чудиш къде да отиваш, средни ли, трябва да си тръгнеш от А и Б. Освен ако не си танцувал, нали, като теб, Мими, която веднага трябва да дойдеш в напредналите, нали, защото ти трябва само да заучиш едни стъпки, да си ги припомниш по-скоро и да започнеш. Тази вечер от 7 ние ти пожелаваме много... Ти си за начинаещите, аз съм за начинаещите, ти за напредналите, така че сме и в двете групи. Аз предлагам и двете да посетим и да видим къде сме и сме сигурни, че и в двете е забавно. Пожелаваме много успех, много емоции. И да има тая обратна връзка с танцуващите, за да виждаш правилна ли е посоката и идеята на всичко, което правиш. Старая се. Много ви благодаря за поканата и ви очаквам някой ден да дойдете. Задължително. Мисля наистина да отидем. Благодарим ти още веднъж. Уважаеми зрители, продължаваме напред. Останете с нас и вижте какво вещаят звездите. Овен, днес не трябва прекалено много да се надявате на своето обаяние и умение да убедите вашият любим човек в каквото и да било, с помощта само на една ослепителна усмивка. Едва ли в този ден подобно оръжие ще проработи, аргументите и доводите ще бъдат по-надежни. Впрочем, ако се добави усмивка към тях. Телец. Телците лесно се влюбват и си губят главата. Внезапно нахулите чувства могат да тласнат представителите на този знак към необмислена, а често и просто глупави постъпки. От друга страна ще получите куп нови впечатления и като цяло денят ще бъде много приятен. Само че не бива да забравяте обещанията, които сте дали по-рано. Ако днес ги нарушите, задълго ще загубите репутацията си на надежден и заслужаващ доверие човек. И с парите бъдете предпазливи. Възможни са безмислени разходи. Близнаци. Дали има някой, който както вас да умее да изпита удоволствие, независимо дали е сам или в компания. Само че в даденият момент сте настроени да изпускате само положителни флуиди, с което не можете да привлечете към себе си изключително много хора. Всичко може да завърши с че до вас да се приближи някой, който може да ви стане повече от приятел. Не пропускайте този човек. Необичайен, дружелюбен и същевременно неприличащ на хората, с които сте свикнали да общувате. Рак. През този ден на вашия любим човек ще бъде много трудно да приеме фактът, че в живота ви има още някои любими и близки за вас хора. В крайна сметка ще се наложи да се примири с това, особено ако те не са му пряка конкуренция и не претендират за вашата ръка или сърце. Лъв. Денят е свързан с изкушения и провокации. Достатъчно са само няколко минути, за да си загубите главата напълно и да бъдете въвлечени в луда авантюра. За да съберете мислите си и да се върнете към обичайното си благоразумие, е нужно доста повече време. Своенствените за вас водолюбие и независимост днес ще придобият крайни форми. Не само, че не искате да обсъждате с близките си своите планове, но и за вече отминали събития не бързате да разказвате. Резултат от такова поведение може да станат недоверие и обида. Дева.
През този ден у вас ще има борба между щедрост и съперничество. Ще се съмнявате с това, доколко и какво може да споделите с другите. Това се отнася както за пари, така и за информация. Може да ви се стори, че някои пикантни сплетни са прекалено добри за да ги скривате, но и отлично знаете, че може да предизвикат истинска буря, ако ги обнародвате. Ако сте готови за това, разказвайте каквото знаете, но и няма да съжалявате, ако просто мълчите. Везни. Предвкусването на живота – това е добър начин да си поставите днес цел за промяна на живота към по-добро. Да се живее с настоящето винаги е добре, но точно днес оглеждайте се назад. Ще усетите огромно удовлетворение, весело настроение и доза проницателност. Възможно е да ви се струва, че последните няколко месеца са били доста посредствени, но това съвсем не е така. Станали са сериозни промени, които ще може да оцените чак сега. Времето ви показва онези хора, които сте направили част от живота си в друга светлина. Скорпион. Книгата, която ще ви попадне днес, ще се окаже много полезна и корено ще преобърне представите ви за това, какви трябва да бъдат идеалните любовни отношения. Постарайте се максимално да сте в съответствие с прочетеното, без да съсипвате нито собствения си живот, нито живота на вашия любим човек. Стрелец. Поради ускорената ви обмяна на веществата, днес няма гаранция, че ще се чувствате много комфортно. Освен това, ще бъдете недоволни от някакви задължения във финансово и делово отношение и като следствие това ще спорите с всеки, който ви се изпречи, но околните няма да се разсърдят. Освен това, днес ви очаква приятни срещи, развлечения и купон. И ако въпреки общото ви разположение, днес още сутринта ви се случи нещо фантастично, постарайте се да си дадете сметка, че не е сън, а реалност. Козирог. Днешният ден ще ви донесе стремеж да изпитате нещо ново, както и да внесете промени в своя живот. Тъй като дори не сте се замислили за последиците от тези действия, които искате да направите, може да извършите куп глупости. За щастие, допуснатите днес грешки ще може да оправите почти без усилие. Не е желателно през този ден да се сключват крупни сделки и в частност да продавате свое ценно имущество. Против дребните покупки звездите нямат нищо, но ще бъдете добре, ако са предварително планирани, за да избегнете спонтанност на придобиване. Водолей. Денят е еднакво хубав за семейни срещи и подобряване на домашната обстановка. Грижите за децата и за половинката ще ви донесат особено удоволствие. Освен това, денят е благоприятен за финансови операции, отнасящи се до дома. Снабдяване с продукти, ангажименти в сферата на услугите, играчките, както и домашното стопанство. Риби. Може да се върнете към предишните занимания и да ги доведете до край без усилие. Идват интересни предложения, отнасящи се до развлечения и пътешествия. Ще имате възможност да прекарате времето си много приятно и увлекателно. Не са изключени романтични запознанства. Отношенията, започнати през този ден, отначало ще бъдат повърхностни, но много скоро може да преминат и на по-сериозно ниво. Възможни са финансови трудности, на празни разходи и загуби. Всичко това е само досадно, но в никой случай трагично. Така че не си заслужава да се разстройвате. Това беше всичко от днешното ни предаване. Ще се видим отново във вторник, точно в 9 часа. От нас хубав и усмихнат ден!